Здравейте! След предишния сравнително тежък урок, сега реших да ви запозная с нещо доста полезно и доста лесно за разбиране. Константите в PHP. Всъщност какво представлява константата? Константата е променлива, която не може да бъде променена в последствие. Един път създадена, нейната стойност не може да бъде променена. Всеки един компютърен език има някакъв вариант на константи. Предимството за използване на константите в PHP е, че първо не може да променим нейната стойност, така че информацията записана в нея ни е гарантирана във всяко едно място в кода. И второто предимство е, че константите са с глобална видимост. Глобалната видимост значи, че ние можем да използваме константата в дадена функция, без да се налага да използваме ключовата дума global, тъй като константите винаги имат пълна видимост. Т.е. дали е в функция, дали е в друг файл, няма никакъв проблем. Един път създадена константата, тя може да бъде използвана във всяко едно място в кода, т.е. нейната стойност. Сега сигурно ще се запитате защо всъщност трябва да създадем променлива, която да не може да бъде променена. Предимствата са много. При по-сложни кодове това ви гарантира, че информацията няма да бъде сменена случайно някъде в кода ви поради грешка. Другия момент е чистата семантика. Т.е. вие, когато знаете, че дадена информация няма да бъде променена, създайте си една константа, просто така нещата изглеждат по-прилежни, по-семантични. Константите, използването на константите най-вече в PHP е примерно за неща от типа на връзка към базата данни, за проверка дали няма директен достъп до даден файл, т.е. дали достъпът до даден файл не е директен, но за това ще видите пример по-нататък в уроците. За записване на пътища, примерно вие имате някаква галерия с снимки и вие задавате пътя до тази директория, където са снимките и след това просто използвате константата. И ако примерно вие се смените сървъра или нещо, или смените пътя до тези снимки, вие само ще смените стоеността на константата и така ще може кода да ви работи без никакъв проблем. Доста лесно ще може да промените цялото положение. Но все пак константите, главното им предимство е, че имат глобална видимост в PHP. Как става създаването на дадена константа? Тя става с ключовата дума define. Като define може да прилича на функция и всъщност тя е функция, като приема два параметра. Това е името на променливата, т.е. името на константата, с която искаме да се обръщаме, и нейната стойност. Има практика, т.е. общо прието е, константите винаги да бъдат изписвани с главни букви. Нека да създадем една, my name. Както виждате, може да не използвам кавички, тъй като PHP знае много добре, че това е име и че това е текст. И така че може да използваме с кавички или без кавички. Като правилото тук е, разбира се, не може да започва с число, не може да съдържа и специални знаци. Така че правилата за създаване на име на константа са същите, както правилата за създаване на име на най-обикновена променлива. Но общо прието е те да бъдат изписвани с главни букви. И нека да зададем стойност, като стойността трябва да бъде задължително в кавички, ако е текст. Нека да напиша гатак. Искам да спомена, че константите в PHP могат да приемат единствено и само текст и числа. Те не могат да съдържат масиви, те не могат да съдържат обекти, те не могат да съдържат нищо друго, освен текст и число. И разбира се, булевата стойност true или false. Но не може да сложите масив, не може да сложите други неща. Нека да напишем echo my name. Както виждате, няма долар. Когато ние се обръщаме към константа, ние не използваме знака долар. Ние се обръщаме директно към името, което сме задали, без долар. Така PHP знае, че става въпрос за константа. Ако сложим долар отпред, PHP ще мисли, че е променлива и ще търси променлива. Което всъщност, ако има променлива с това име, тя ще бъде съвсем различна от константата. Тоест, ние може да имаме константа с едно и също име и променлива с едно и също име, но това е много лоша практика, тъй като ще се объркате. Така че, когато искаме да извикаме стойността на дадена константа, просто пишем името на константата без долар, без никакви особености. И когато изпълним кода, ние получаваме гатак. Ако се опитаме да променим тази стойност по какъвто и да е начин, ние ще получим грешка в PHP. Няма значение дали се опитваме да променим стойността или да изтрием самата константа. Тя не може да бъде манипулирана, тя не може да бъде променена по никакъв начин. Нека да напишем една функция. Function test. Const, примерно, която да
няма да взима никакви параметри и нека отново да извикаме константата. Нека да извикаме самата функция. Резултатът отново е гатак. Тоест, константите имат абсолютно глобална видимост. В функция, извън функция, в други файлове, един път създадена, тя може да бъде използвана навсякъде. Изключително лесно, изключително просто, както ще видите нататък, изключително полезно за използване нещо. Е константата. Мисля, че това е достатъчно за този урок. Очаквам ви в следващия. Благодаря ви!